Здравейте от VPOCHES. Днес ще ви покажа един от най-интересните типове часовници – скелетон. Модел, който предлага много впечатляващ дизайн на наистина уникална цена. Това е Festina, впечатляващ мъжки скелетон от колекцията Automatic. Корпусът е с диаметър 42,8 мм и е изработен от ръждаема стомана с PVD покритие в сив цвят. Най-впечатляващата част, разбира се, е скелетонизираният циферблат, който позволява да видим механизма и движението на неговите елементи. Часовникът е оборудван с японски автоматичен механизъм Miyota 8N24, който се набива от движението на ръката и предлага около 42 часа резерв на мощност. Отпред имаме сафир кристал, изключително устойчив на надраскване, а отзад прозрачния капак дава възможност да се насладим на механизма и от другата страна. Моделът е с класическа стоманена верижка, а стрелките и индексите са с луминесцентно покритие за по-добра видимост при слаба светлина. Водоустойчивост 5 атмосфери или 50 метра, което го прави подходящ за ежедневно носене. Festina Automatic – елегантен автоматичен скелетон, който съчетава класически дизайн с механика, която можеш да видиш. VPOCHES. До следващия часовник.